с един сериозен треньорски тандем зад гърба си. Започнаха с грешка от нищото, от както казвате вие специалистите, но наистина е така. Още след това неразбирателство. Тук нещо спестиха. Така създаде се суматоха, по различни позиции бяха гимнастичките. Много нервни, с много паразитни стъпки. Те за това и не се разбират коя какво ще хваща. Търсеше гимнастичката уред, който не дойде откъдето трябва. Бухалката не трябваше да е в тази посока. А и нямаше как да бъде уловена. Каквито и усилия да положи тази гимнастичка. Интересно улавяне. Имат право с помощ на партньора. Стига да е идентично за двете момичета. Много хубаво.